югоизточната част на Тасос се намира един от най-очарователните плажове на острова. Разположен на фона на цветно платно, зеленото на природата и синьото на водата, той пленява с двойствената си красота. В Алики има 2 залива с плажове от камъчета, пясък и кристално чиста вода. На кратко разстояние от Лименас се намира малък екзотичен плаж, нарича се Салиара. Устроен плаж с кристално чисти тюркоазени води и бял пясък, който създава атмосфера на тропически рай. Тук природата е импровизирала и се е справила чудесно. Гьола – естествен басейн и издълбан в скалата точно до морето. Височината на скалата достига до 8 метра и много хора се гмуркат в него. Водата там е по-топла и идеална за плуване.